На 26 октомври в Мирково тържествено бе отбелязана 190-та годишнина на храм Свети Великомъченик Димитрий, който е един от малкото в България с позлатено кубе. Празникът започна рано сутринта с звън на камбани и утринна молитва. Десетки миряни от селото, общината, Средногорието и страната се стичаха през целия ден да почетат паметта на светеца, да запалят свещичка за здраве и да измолят Божия благослов за себе си и семействата си. Преди обяд света божествена литургия бе отслужена от негово високо преосвещенство ловчански митрополит Гавриил в съслужие с константински епископ Михаил и свещениците от духовната ни околия, отец Йоан Алексиев и отец Петър Милошев. След светата литургия негово високо преосвещенство Гавриил говори за житието и битието на свети Димитрий, бяха раздадени икони и нафора. Благодарение на родолюбиви дарители, храмът посрещна своята достолепна 190-та годишнина с много нови придобивки. През тази година е обновен изцяло иконостасът. От община Мирково са закупени и подарени нови църковни хоругви и метален съд за светена вода с гравиран надпис по повод юбилея. Ушити са нови завеси за помещенията и покривки за църковните маси и под иконите. За дарителите църковното настоятелство на храма беше подготвило благодарствени адреси и сребърни икони на свети Димитър. На миряните беше раздавана и юбилейна брошура. Отрано в двора на църквата течеше и трескава подготовка на обредния курбан. Вкусната гозба от 4 дарени овце бе приготвена от майстора Асен Кренев и неговите помощници. Отец Петър извърши освещаването му, след което курбанът бе раздаден на събралото се множество. Разширен репортаж и кадри от храмовия празник на църквата в Мирково очаквайте в предаването «Тема на седмицата» тази сряда.